Вчера присъствах на една много интересна случка. Говори човек по телефона. Си извадя телефона, трябва да се покаже. И явно нещо си говорят и по едно време някой пита за някаква парола. И човека казва, малки сладки панди е паролата. Повтарям, паролата е малки сладки панди. Записали, ще го кажа по букви. Нали, около него има още 5-6 човека, които ако питат, изняй паролата, за какво беше това? За Фейсбук. А, о, не трябваше да ти казвам, да. Секюритито е една много интересна тема, особено в уеб пространството. Искаме още взето да не си казваме паролите по телефона. И освен това има още много скрити неща, които ние може да объркаме и някой недобронамерен човек да се възползва от това и да прави лоши неща с нашия сайт или с нашето приложение. А ние не искаме никой да прави лоши неща с нашия сайт, съответно и нашето приложение. И сега ще имаме удоволствието да чуем Деян от нашите партньори Superhosting, който ще говори на тази тема, така че бурни аплодисменти за него. Здравейте! Аз се подвизавам като технически директор в Superhosting BG и в общи линии до голяма степен техническото функциониране на цялата фирма зависи от мен. Днес ще говоря малко за security, по-скоро от гледна точка на доставчика и какво той може да направи, за да помогне на своите потребители да става въпрос за доставчика на хостинг, не на интернет. Какво може да направи той, за да помогне на своите потребители да и да им минимизира проблемите, които имат с сайтовете. Сега, какъв тип проблеми срещат потребителите? Наскоро говорих с един познат. Той каза, ние осъзнахме, че всъщност проблемите на нашите клиенти са наши проблеми. Това в общи линии важи и за нас с пълна сила. Той просто го беше разбрал малко по-късно. Проблемите, които срещат собствениците на сайтове, в общи линии много често напоследък стана модерно, може би от година някъде, да се правят DOS атаки към сайтовете, като целта е на атакуващия да спре сайта, на който не го кефи поради някаква причина. Сега думата кефи е много относителна, понякога са заместени комерциални интереси и така нататък. Друг тип атаки. Сега, DOS атаката, проблема какъв е, че освен че спира този сайт, спира специално през услуги, които са примерно като споделения хостинг, спира и доста други сайтове, които се намират на този сървър, което автоматично прави проблема и наш проблем, нали? Защото трябва да обясниме на невинни потребители защо не им работи сайта. Други атаки са атаки с цел инфектиране на файлове и части от сайта, като идеята тук е не да щупат сайта или да откранат нещо от него, по-скоро да вкарат някакъв код, malicious код, който посредством който да инфектират примерно PC-тата на посетителите на сайта. След малко ще ви обясня защо всъщност го целят това нещо. Третия вариант, атака с цел кражба на информация от самия сайт. Сега при нас не сме забелязвали конкретно такъв тип атака или не е имало. Нали, някой нарочно да хакне някакъв сайт през някакъв негов пропуск за сигурността, за да му открадне примерно паролите и потребителите или някакви кредитни карти и така нататък. Това по принцип се случва повече на Запад, но първите две, те не са обусловени по географски принцип. Сега въпросът е, кой пък се занимава да се губи времето да причинява такива проблеми? В масовия случай това се причинява от ботнет мрежи. След малко ще ви обясня какво е ботнет мрежа. И макар, че това е технически вярно, че ботнет мрежите причиняват преките проблеми, всъщност проблема се малко в масовия случай се намираме на малко по-високо ниво в човешките отношения. Само да ви обясня технически, ако някой не е запознат, какво е ботнет мрежа. Това са N на брой някакви, бройката е от значение, но след малко ще ви кажа до какви цифри се стига. Устройства, които са свързани с интернет, над които атакуващия има контрол. Значи червенчките компютърчета са ботове или зомбите, ще ги срещнете в литературата, които имат някакъв софтуер вървящ на тях, който в масовия случай се свързва към този команд-контрол сървъра, който е беличкия.
А този сървър се управлява от лошите. Лошите казват, чрез сървъра на ботнетите прави еди какво си, стартира еди каква си атака, прави еди какви си неща срещу еди кой си сайт и така нататък. Като те могат да брат супер много разнообразни неща и хората дори не осъзнават, че техните компютри може да са част от ботнет мрежа. Това включва писита, домашни писита, сървъри, лаптопи, телефони, ако имате прахосмокачка свързана с интернет и тя има пропуск в сигурността, може да сте сигурен, че ще го експлойтнат. Домашните хоум-рутери също се използват за атаки поради някакви бъгове във фърмуер и така нататък. А и при тях много малко внимание отнемат собствениците им на секюритито. Сега ботнет мрежата го причинява този проблем, обаче защо всъщност го причинява? Няколко основни типа са. С цел извличане на финансова изгода. Значи в днешно време, ако имате зъб на някой сайт и искате да го прецакате, в смисъл да го свалите отказ от услуга, може да се намерите сайт, където превеждате с биткоин някаква сума и казвате кой сайт искате да свалите, с какъв тип атака, то ви излиза едно контролно панелче и те го свалят. Фактически собственика на ботнет мрежата успява да извади финансова полза от това, което прави. Нали? Той и затова го и прави в крайна сметка. Може да разпраща спам вместо вас, може каквото си иска да прави. На практика той има пълен, почти пълен контрол над зомби компютрите си в ботнет мрежата. Политически мотиви напоследък станаха по-модерни около войните. Там някой не харесвал на Путин сайт, а друг не харесвал на Обама. Сирийската хакерска армия, не знам на кой не харесва сайта и така нататък. И другото е лични мотиви, които в повечето от случаите пак са на практика с цел извличане на финансова изгода, но при нас, примерно, като наблюдение имаме, че масовите ситуации са да се атакуват гейминг сървъри, сайтове за биткоин майнинг и така нататък. Сега, какво доставчика може да направи, за да помогне по някакъв начин да предотврати проблемите, които имат клиентите му, съответно и собствените си проблеми по този начин. Има два варианта. Да си вземе готово решение или да си изготви сам такова решение, което да му върши работа. Предимствата на готовото решение какво са? Това в масовия случай е някакъв appliance. Под appliance какво има в предвид? Дават ви един хардуер или няколко парчета хардуер, зависи от трафик и от много неща, който е оптимизиран да прави Deep Packet Inspection, това какво ще рече, че дори на ниво протокола HTTP, той разглежда протокола, проследява го, следи за аномалии и за лошо поведение и така нататък и решава какво ще прави, като го види. Друго голямо предимство на готовото решение е, че това са хардуерни устройства в масовия случай, които са направени да поемат супер много брой пакети в секунда. Ако един сървър, примерно, с някакъв стандартен хардуер, много трудно може да му прекарате повече от 6-700 хиляди или 1 милион пакета в секунда. Става въпрос за TCP пакети. И това всъщност е, ако сървъра не прави нещо друго, а само ротира. Ако имате веб сървър, на който върват приложения и така нататък, тази цифра драстично спада. И тия устройства, ако имаме такова пред сървърите, то може да поеме целият трафик, да го очисти и да пусне само чистия трафик. Това на практика работи на принципа на антивирусната програма, само че върху мрежовия трафик. Сега недостатъците какви са? Всъщност, друго предимство е, че в тия фирми, които ги предлагат тия устройства, работят цели екипи, които се занимават изцяло само с това. Те са много добри в това, което правят. И знаят въобще ли какво правят. Недостатъците какви са? Цената тук няма да я споменавам, то е въпрос на гледна точка, дали е предимство или недостатък. Недостатък е, че това устройство на практика е направено да работи по някакъв начин. Доставчика има някакъв контрол над неговото поведение и начин на работа, но той е сравнително лимитиран. Проблемът, който се получава, е, че ако примерно имате 100 000 сайта и трябва всичките да ги защитите с това нещо, почват много false positive да изкачат. В смисъл, под false positive какво се разбира? Устройството детектва някакво поведение на посетител като недобро и го блокира, а то всъщност не е точно така. И при 100 000 сайтата тия случаи могат да станат адски много и оператора на практика няма почти никакъв контрол да го кастомизира за точно определен
домейн или сайт или каквото и да е, да работи по точно определен начин. И това всъщност създава доста проблем, защото пък така са оставани, уж защитаваш потребителите, пък всъщност им пречиш да работят. И като цяло ние стигнахме до извода при нас, това, което ви го изговоря сега до голяма степен, същото на практика е реализирано при нас, че другия вариант възможен е да си изготвиш собствено решение. Нали? Той пак не е перфектният вариант. Предимство да можеш да го направиш абсолютно точно да ти пасва за каквото искаш да работи, точно както искаш да работи, може да му промениш начина на работа, може да му промениш поведението, логиката, каквото си искаш може да му промениш, докато това не съществува почти като вариант при другите устройства готовите. Недостатъците е, че трябва да се хвърли някакъв ресурс за разработка, проучване и това нещо трябва да се грижиш за него през цялото време. Нали? То не е еднократно да го направиш, да го пуснеш. Трябва да се следят за нови тенденции в атаки и така нататък. Като при нас всъщност това, което сме направили, идеята му е да филтрираме максимално на брой IP-та, които са от ботнет мрежи. След малко ще ви разкажа как мислим, че ги хващаме. Ботнет мрежите, като ви казах за бройки, те могат да са примерно от няколко десетки до няколко стотици хиляди PC-та или устройства. И когато са няколко стотин хиляди устройства, тогава възниква един много голям проблем, който е и недостатък на готовите решения. Ако искаш да блокираш голям брой IP-та, примерно 100 хиляди, може да не са много голям, 1 милион, 2 милиона, 3, се оказва, ние търсихме на пазара устройство, което може да му налееш IP-тата и то да ги блокира. Оказва се, че такова нещо не съществува. На доставчиците и рутерите обадихме се на доставчика, той вика теоретично мога до 64K, обаче никога не сме го правили. Рутерите са направени да ротират, не да блокират. И това им е силата, да ротират. Търсихме фаерволи и всякакви други изпълнения. Просто се оказа, че няма нещо, което може да захапи толкова IP-то. Оказва се обаче, че Linux-а, който го ползваме за споделения хостинг, може да го направи това сравнително безболезнено. На практика до 2 милиона ние не сме и тествали с повече, нямаше абсолютно никакви грижи да ги блокне. Сега като почнахме да изграждаме решението, още в самото начало, принципа на който работи. Разбрахме, че е необходимо от някакво централизирано място на сървърите, най-долния слой, който е, върват някакви програми, които правят някакви неща, взимат някакви решения, блокират някакви IP-та. Сега обаче сървър едно, като блокира едно IP, той трябва да има механизъм да каже на другите сървъри, вижте, аз го блокирах това IP, може да вземете и вие да го блокирате, нали? И те да се решат, че го блокират ли или не. И от тук стигнахме до извода, че всъщност трябва едно централно място, на което сървърите си казват кой какво е блокирал, обменят опит и така нататък. Сега на това централно място, след малко ще ви кажа, вървят едни анализи допълнителни, но като цяло, освен логиката, която я има на сървърите долу, те си казват кое IP са го блокирали, защо са го блокирали, какво ги е накарал да ги блокират. Горе на централното място взимат решение другите сървъри, трябва ли да ги блокират, за колко време да ги блокират, кога да ги разблокират тия IP-та и така нататък. Сега следенето, защо съм кръстил лекцията мултилеер, защото се следи, то е много широко понятие мултилеер. Не можахме да го преведеме културно да звучи на български, затова го оставихме на английски. Следене в аномалията, един от нещата, които се правят, следение на аномалии в поведението на посетителите. Това какво ще рече? На всички нива, на TCP, на HTTP ниво, още докато трафика идва към сървъра и се обработва към него, се следи. А другото е сканиране и анализ на лог файлове. Значи в лог файловете може да намерите супер много информация за това, кой от посетителите какво прави, какво се опитва да направи. Нали? Опита за хак може да не е успешен. Ботнетите обикновено имат някакъв набор от неща, които им се задават да правят. Те казват и те почват. Сега ще пробвам това, второ, трето, четвърто, пето. И проследявайки лога на един уеб сървър, това може много лесно да се види в някои от случаите, кое IP е лошо и кое IP трябва да се блокира. В SMTP сървър логовете е същото. Там в масовия случай се хващат опити за брутфорсване на пароли и така нататък.
целта за брутфорсването каква е? В 99% от случаите някой иска да ви хване парола на поща и да натъпче 1 милион писма да изпрати през вашия акаунт, което ви създава проблеми на вас, създаване и на нас. Ние много стриктно се опитваме да следим, те не са в блеклисти и така нататък, защото все пак хората искат да си ползват имейла за нормални неща, не да изпращат спам в масовия случай, нали? POP и MAP сервер логовете по аналогичен начин, като там напоследък има и случаи, при които след кражби на пароли за акаунти правят финансови измами на разни големи фирми, успяват там да им подменят поща и така нататък и да изпратят имейли още от името на техния контрагент и те превеждат пари по други сметки и така нататък. Много неприятни ситуации се получават. FTP логове по аналогичен начин на операционната система логовете също. Сега аз ви ги казвам така набързо. Истината е, че това нещо става... То звучи много просто, но правилата, по които се сканират логовете, примерно ще ви кажа, едно IP има неуспешен логин един, примерно за логин по FTP. В смисъл, това не е причина на практика да го блокираш, може човека си объркал паролата. Втори логин пак може да не го блокираш, но над някаква бройка вече го блокираш. Или пък опити към несъществуващи акаунти, или пък опити с един и същ акаунт, обаче към различни домени. Нали? Това вече супер намаля вероятността да са легитимни аксеси тия. И другата точка е следене на трафика на живо. Това го правим в общи линии на HTTP леера. Там при излизане на някакви експлойти нови за тия масовите системи, примерно WordPress, Joomla, Drupal и така нататък, се опитваме, защото не винаги е възможно и зависи от естеството на самия бък, опитваме се да направим някакво правило, което се залага в веб сервера, той следи трафика и всички заявки, които идват и ползват някакъв известен експлойт, който ние се опитваме да хванем, биват хванати и блокирани още по време. В смисъл, те просто не се изпълняват. Това нещо се логва някъде, в зависимост от това какво се опитва да направи лошото IP, а се решава дали да се блокне само на този сервер или да се блокне на всичките сервери. И това се изпраща за това на оня големия мозък, който преди малко го показах, който целта му е да вземе решение как да се процедира от тук нататък и дали това трябва да се блокира с другите сервери. Сега, интересното какво е в тази ситуация. Аз съм писал, че защита за веб приложение, тя на практика обхваща всички услуги. И другото яко нещо е, че следейки примерно FTP логовете и хващайки ботнет зомбита по FTP логове, ние всъщност защитаваме и HTTP-то, защото същото зомби след половин час почва да прави web експлойти, почва да прави SMTP експлойти. И всъщност се получава така, че където и да го хванеш, че прави проблем, всъщност се решаваш проблемите и на другите места. Нали, това всъщност не хваща 100% от случаите, но при нас проблемите с хакнати сайтове, които имат пропуски в сигурността, които потребителите не са си оправили, супер много намаляха, откакто го пуснахме това нещо да работи. Сега друг похват, който също ползваме. Следение на поведението на самите потребители, т.е. на нашите клиенти, то всъщност може и да не е тяхното поведение, ако са успели да им хакнат сайта по някакъв начин, да сложат троянски кон, не ручел, някакъв PHP shell или какъвто ще shell да е. Пример ще ви дам, какво следим примерно. Той днеска, или ние имаме статистики, че за последните 7 дни той е консумирал, условно ви ги казвам, сега не мога да ви кажа точно настройки какви са, той е консумирал примерно 5 минути процесорно време на час. Обаче последните 20 минути примерно натоварването, което генерира към процесора на сървъра е примерно 100%. Това очевидно има някакъв проблем. Има два варианта. Или супер много известен да е станал изведнъж сайта и да го аксесват, или масовия случай да му качат спамбот, който разпраща поща, да му качат PHP shell-че, което прави UDP flood към някакви сървъри външни и така нататък. Значи при нас тия с UDP flood е така, такива злонамерени неща изобщо не са възможни, поне от нас навън.
спама го хващаме в общи линии и по проверка на логовете на SMTP-то. Там, ако трябва, автоматично се сменят пароли, нотифайват се юзери, вижда се от кое IP е напомпен спама, блокира се на всички сървъри, там вече няма прошка. За спама е много стриктно. Спиране на злонамерен заявка по HTTP, аз преди малко разказах каква е случката. И допълнително централизирана система на анализ, която засича аномалии в поведението, които другите системи, които върват по сървърите, не го засичат. Значи тук малките мозъчета имат някакви системки, които на база това, което виждат, могат да вземат някакви решения. Сега има случаи, в които информацията, която имаш на базата на база един сървър, не е достатъчна. Сега ще ви дам пример с ботнет и големи. Преди няколко години имаше една голяма ботнет мрежа, която беше, мисля, че над 100 000 устройства, която атакуваше и това, което правеше, беше brute force на администрацията за юзър и парола на WordPress. Сега там беше измислено това, което го беше организирал, беше супер интелигентно момче или момиче. Ако, примерно, имате, как може да разберете дали ви brute force-ват WordPress? Сега ние нямаме представа нито клиентите откъде се логват, те може да пътуват по света и така нататък, не може по държави. Като се обърка клиент веднъж паролата, ние не може да му блокираме IP-то, защото той може просто да се е объркал. Ботнета използваше тия недостатъци на логиката и успяваше от един бот, т.е. от едно устройство, правеше само една единствена заявка към администрацията на WordPress-а, за конкретния домейн. Следващата заявка беше от второ IP, третата заявка от трето IP и на практика всичките попадаха под това, че може собственика на сайта да се обърка паролата веднъж. Сега проблема какъв е в тази ситуация е, че на базата на аксеса на един сървър, на един домейн или ако щете на един сървър, не може да вземеш решение, дай ще го блокираме това, защото че има много недоволни клиенти. Значи това, което направихме тогава, за да подобрим нещата, всичките тия IP-та, и не само в конкретния случай, всички случаи, при които се съмняваме за лошо поведение, се качват в централизираното място за обработка, записват се и там от време на време минава една логика, която минава и казва, я сега да видим кой какво е направил тук от тия съмнителните. И примерно имаме едно IP, е хитнало еди кой си домейн. Обаче също IP е хитнало и втори, трети, четвърти, пети домейн, всичките опити с неуспешна парола. И по този начин всъщност успяваме да хванеме дори тая сложната атака, при която много умно организирана, нали? При която организаторите хитват само поведнъж от едно зомби. Оттам нататък вече сравнително лесно, като можеш да блокираш 100 000 IP-та, много бързо се блокират. И горе-долу успя да се закърпи ситуацията. Нали? То беше направо за часове нещата станаха. Сега тая логика, конкретната ситуация с WordPress-а, окей. Но, примерно, може да имаш случай, едно IP ми хитва WordPress-а веднъж, после ми прави някакви други опити за кофти поведение, което прави вече вероятността това да е нормален юзър много малка и просто се блокира. В смисъл, тия правила трябва да се измислят. На принципа на същия принцип работи и спам асасина, точкуване по различни признаци и така нататък. Има даже и онлайн DOS Protection сервиси, които също като те играят тип прокси, прекарват се реално сайта ви стои зад прокси. Те в много голяма част от случаите, ако не са сигурни, че IP-то е гадно, също има точкова система, дали му е крив юзър агента, дали идва от еди коя си крива държава, дали еди кво си, като събират над определен брой точки, го блокират. Сега до тук съвсем наскоро направихме и нещо допълнително. На всички сървъри модифицираните файлове в рамките на деня се сканират от антивирусна за malware и вируси. Значи тук проблемът за сервера на антивирусната беше малко трики, защото нали, целта е в крайна сметка да решава проблеми, които ние срещаме и потребителите срещат. За да може да си ги решаваме тия проблеми, трябваше да можем и ние да й даваме вирус сигнатури, да си ги правиме и да й ги даваме. Намерихме една с open source,
Оказва се, че работи доста читаво и бързо. И в момента, където се засекат кофти файлове и такива неща, им се правят сигнатури и те се рънват всеки ден с тия сигнатури, освен нали тия, които са available generally от антивирусния вендор, се рънват всички модифицирани файлове в рамките на 24 часа. Това също води до откриване на някакви шелове и такива злонамерен код, който се оказва доста възрастен, качен преди много време. Даже напоследък забелязах е много модно, ботнетите не се опитват да хакнат сайта, а се опитват, ако някой преди 100 години друг ботнет е качил някакъв шел, те се опитват да го намерят там с някакви common имена и в някои от случаите успяват успешно. Сега тази система работи много добре, ако обаче не стигнем лимита на хардуера, върху който върват тия неща. Както ви казах преди малко, тия устройствата, които са готовите, могат да издържат 5, 10, 50, 100 милиона пакета, зависи от как са проектирани да работят. Един сървър, ако стиснем палци и зъби, 500 000 пакета и почва да много зле се държи. И вече в някаква момент, като се претовари сървъра, пак се стига до DOS атака, до denial of service и той не почва да изглежда точно така, но се чувства така. В тази ситуация ние на практика сме сравнително безсилни като доставчик и трябва да се вземе някакъв друг тип защита, освен тия неща, които сме направили. И това са, тогава вече се обръщаме към хора и фирми, които са добри в правене на други неща. Значи такъв тип в атаки, за които ви говоря, не издържа оборудован, са на Layer 2 и 3 в масовия случай. TCP синфолдове, ODP-та и така нататък, които целят не нещо да хакнат или нещо да направят със самия контент, на тях целта е просто сайта да не се вижда. За целта. И те сравнително, ако нямате така, няма такава защита при доставчика, това е супер голям проблем, той целият сървър просто умира. Атаките целят сваляне или на самото оборудване, или да запълнят канала до него, който той сървъра може и да издържи трафика, само че като нямате капацитет на линията, примерно 10, 20, 30, 50 гигабита, не може да направите нещо, защото сървъра пак става невидим. При такъв тип услуги ние от известно време ползваме един доставчик, който работи сравнително и доста добре, бих казал. Принципът е следният. Трафика през 99% от времето не се пипа изобщо, смисъл, за да не създава проблеми. Нали? Те имат различни режими на работа. Ние просто се избрахме този. Трафика не се пипа през повечето от времето и по този начин не създава грижи на самия доставчик и на потребителите. Нали? Нещо филтрирано по погрешка и така нататък. Това са много тегави проблеми за дебъг. И обаче все пак той трябва да разбере по някакъв начин, че като не му е always on защитата, трябва по някакъв начин да разбере, че има атака. Значи тази атака ги детектват с едни сензори, които просто гледат трафика без да го пипат. И в момента, в който реши, че има някаква аномалия в поведението, дали ще са много син пакети към някаква IP, много ODP-та, рязък скок в трафик и така нататък, се включват, тъй като ние го ползваме като услуга, аз дори не мога да ви кажа всичкото, което ползват като тип защита, те се включват, преротират трафика през едни дебели железа, които могат според техните твърдения да се изкарат 500 гигабитова атака без никаква грижа, нали? Дори и повече. И по този начин, ползвайки този доставчик, който на защитава на Layer 2 и 3, плюс тази системка, която отделно блокира тия по-нежните атаки, които са по-софистикейтед, както им казват, всъщност крайните резултати са доста добри и хакнати сайтове намаляха, оплаквания от клиенти, че им хакват сайтове и така нататък. Сега, от ваша страна, като потребители на хостинг услуга, не само от нас, от който и да е хостинг доставчик, това, което супер важно да правите, е да имат си някакви добри практики, да не се слагате. Всички хора се мислят, че е супер трудно да отгатнеш парола от 1 до 6, от 1 до 9, 0 накрая и така нататък. Просто не ги ползвайте тия, или пък юзер тест с парола тест, юзер инфо с парола инфо, все супер трудни неща за отгатване.
имали сме случаи на клиентски сървър, доставчика им на хардуер, инсталирал някаква операционна система, някакъв CentOS Linux, и му сложил за парола, това в друга държава, сложил му за парола пасворд. Значи този сървър му отгатнаха паролата 15 минути след като го включиха. Просто нямате никакъв шанс с тъпи пароли, ще ги отгатнат супер бързо. Ботнетите сканират денонощно. Това IP, на което го пускате машината или сайта си, каквото да е, може да никога да не е работило. Мога да ви гарантирам, че вероятността 90% е в рамките на час да почват да го пробват. Дали ще е веб сервер, дали ще е SSH, дали ще почнат експлойти да се опитват да му наливат през разни PHP системи и така нататък. Просто апдейтвайте си сайтовете, ако ползвате готови системки, WordPress и Joomla, Drupal и така нататък. И не само ядрата, и плагините, които си инсталирате допълнително, защото ядрото, като и пашното плагина, не, пак си има проблем. Просто трябва да... Грижата за сайта си е грижа, тя е постоянна, не да го направиш веднъж и да го оставиш. Това беше от мен. Благодаря ви за вниманието.